Здравейте, приятели на Яши Пътувай! Днес ви предлагам да си направим един изключително вкусен кашкавал, паниран. Аз съм си отрязала 6 парченца кашкавал с дебелина около 1 см. Ето как изглежда панирания кашкавал. Панирала съм го в паста от 2 яйца, брашно и вода. Бърза, лесна и доста икономична рецепта. Ако не броим цената на кашкавал, разбира се. Ако обичате паниран кашкавал и нямате много време, приготвяйте го по начина, по който аз ви показвам. Ето така изглежда една готова порция от паниран кашкавал и зелева салата с краставички и чушки. За панирания кашкавал най-напред си правя тестото от 2 яйца, към които добавям малко брашно, да се получи къста кашичка, в която слагам кашкавалчетата. Добавям и малко вода. И разбърквам да се получи кашичка, която да е по-гъста. Нещо подобно като тесто за кекс. Такава гъстота. За течност може да се използва и прясно мляко, може да се използва и бира, но аз ползвам вода. Лесен и икономичен вариант. Ето как се получава гъсто тестенце. Още малко вода. Не прибавяйте всичкото брашно наведнъж или всичката вода, малко по малко, за да може да контролирате гъстотата на тестото. Още ми е рядко тестото. Все пак ще панирам 6 кашкавалчета. И ми трябва малко повече тесто. Оставих едно парченце. Ето как съм си нарязала кашкавала на квадрати с приблизително малко по-малко от пръст, половин пръст. Така, поставям едно парче в сместа с две вилички, по-удобно е. Ето така поставям в олиото. В момента, в който получат кафеви ръбчета отстрани, пробвам да ги обърна. За да получат апетит на коричка и от другата страна. Ето така изглежда една готова порция от паниран кашкавал и зелева салата с краставички и чушки. Много вкусно, много приятно за ядене. Както казах, не е много скъпа рецепта, така че може да си я направите, ако на вас ви хареса. Да ви е сладко!